И здравейте, потребители на YouTube, аз съм Хеткио и това е епизод номер 2 на нашата поредичка Drawmighting. И днес ще играем, този път си оправих тук екрана, в смисъл, преди път се виждаше само до тук и думата не се виждаше изцяло, но сега го сложих така, за да се вижда всичко. Надявам се да се вижда всичко. Wait. Така. Виждате моите пари и това. Не съм играл доста давно, така че play now, за да не губим време. Така. Започваме. И мисля, че ще се върна, когато започне играта. Така че до след... Да, няма да играя само с един човек. И се връщам, когато се намеря игра. И е, че се И че се върнахме, почнахме. И... Да, почнахме. На последен. Да знаете, че не играя много често. Така. Да се почеша окото. Да. Мотинг, боже. What the fuck стана? Вау. Добре, явно ще почнем нова играта. По-точно матч. И ще се върна, когато си намерим нова игра. Или не? Yeah. Така, сега. What the fuck? Реклами. What? Black. What the fuck is that? Channel. Sky. Не може да е това. От много дълга дума. Picture. Ми не знам как се пише това, тъй че... Sorry. Spaceship, да. Значи не е това, което си мислих. Така, продължаваме. 3, 2, 1. Рисувай. Пакет. Nothing. Black. Вазе. Да. И една точка най-сетне за хит. Една точка за хит. 2, 1, рисувай! Nothing. Защо го пиша постоянно? Трябва да спра. Тест. What? Ама... 2, 1. Солид. Банан. Айс крим. Не. Корм дог. Няма такова нещо, но както и да е. Горчице. Да. Мъстърд. Да, добре, че знаех как се пише горчица. Явно уроците... Просто не хора на уроци по-английски. Не съм тъп. Да.
Хит. Или... Мюзик. Мюзик ноут. Боже. О. Мусташ. Мустак. Мустаче. Сега ще го пусна на тази клес. Добре, и се връщам след като се включим в нова игра. Ето, че се връщаме с новата игра. В смисъл, новия рунд на играта. Паузата за вас беше няколко стотни. Даже няма... Всъщност паузата не беше пауза, а за мен беше няколко половин час, понеже... Гледах едно клипче. И да. Фейс. Така. Фак. Гласес. What the f... Копче. Как е копче? Как е да фак копче? Еми, не знам. Бътън. Бътън не значи от такова копче. What? Странно. Що казвате е вярно. То пък какво се превзема? Найн. Уоу. Гробище! Гробище! Ау, как е гробище? Чакайте. Грейвяр. Добре да се знае. And now it's my turn. Сиди. Първо правим кутийка. Пакет. Знам, че това не е CD, ама как ти да. Е! What the fuck? Компютър не пусна да промичи като изо мен и се спря, като го бутнах. Man. Human. Блонди. Лъв. Woman. Girl. What? Ah.
Ау, боже. Fuck it. Female. Why me? Така, продължавам. Ау. Флаг. Спайкс. What the fuck? Приличаме на с израстени... Пип! Приличаме на с израстени... изострени косми. Много лично. Как? Ал, не, не, не. Ал, не забрахме името. Майко! Как се пишеш? Как се пишеш? Юникорн, давай, майко, как ще го забра? Малко прилича на куче с... с водолет на главата. Вау. Лол. Лав. Лънчик. Боже. О, аз ли съм? О, това никой не ми харесва. Фридж. Фридж ходилник ли беше? Май да. Ако не, вече ще бъде. Да, явно е ходилник. Хо! О, и той го познава. И аз загубих 100%. Да, като за край. Макар че видеото стана вече 13 минути. С обработката ще стане от повече. Кетчуп. Ред. Календар. Джар. Не. Джели. Йеа. Тос пък. Да. И ето, че загубих. Добре, надявам се, този клип ви харесал. Аз бях Хеткил и...